wherever you go, as long as you la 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 la. И здравейте, приятели, аз съм Black Gaming BG и днеска правя кандидатура за Nightmare. И по-точно не знам как се чете, това го казвам Nightmare. И бахти колко готино ми прави човека някакво с лицето. И сега ще ви покажа цялата кандидатура. Това е кметската къща. Тук живея аз. Тук е басейнчето, така. Не съм я обзавил, защото не знам как да го обзаведа, тя е малка. Това е изоставена къща от войната. Така. Тя е малко... Тя е така изоставена. Къде изчезнаха тя, е? Добре, някъде са изчезнали. Тук имаше два скелета, които... Не, по-точно от... Сега ще ги направим. Нека са изчезнали. Сега ще го правим. О, чакай. Фалих скелетната глава. Нека да вземем едни айрон брони. Тука. Така да вземем едни диамантини, защото там имаше, тяхните брони бяха диамантини. Значи сега бях ги сложил. Че аз на каква версия съм влезнал? Ще не мога да сложа. Ето. Сложил го. Така, добре. О, как си държа ризницата. Знаеш колко готино е направен този течер пак? Държиш някакво такова ризницата, не като... Примерно като блокчето. Много по-готино. Те си говорят, тук са умрели май. Така ли е? Са умрели. Така. Съхнали са. Тя махне тия лияни от тука. Аре бе, слагай се. Аре, слагай се тия. Така. Тук са тия брони. Така, тук са тяхните мечове тя. Да, ето тия брони. Това беше. Тук, дали го бях направил. Това е моето такова. Та къщичка за войната. Изоставена. Затваряме я. Значи това е моето прасенци. Пращо Хасанчо. Тук съм го затворил. Защото го обичам много. И това е външна детайл, външната част на къщичката. Да ме ви хареса. Мен лично много ми хареса. Това е моя портал. Ето го. Да затворя вратите. Това е чест рума. Извинявам се. Enchanting рума. Ето го. Тук има лапис. Това е Potion рума. Така. Наречен. Тук е с полшанки и материали за полшанки. Забравих тупите звучика, това че извинявам се. Това е моята ферма, и които половината са измерили, така. Кравите почти са измерили, прасетата почти са измерили, няма нищо. Така се качвам аз от тука. Аре, че не мога да натисна. Топ. И това пада. Надолу с такова, е лесно. Третата ми къщичка. Това е смилт машин. Така наречен. Тук слага, примерно, може да, ако печете. Добре, количката ми къде изчезна? Вот. Тук стават странни неща. Количка с чест обикаля и ви слага въглищата. Да намерим.
и слага въглищата. От тук падат въглища в хопърите, хопърите слагат таковата и количката като тръгне, задейства. Слага ето сега в момента е сложила на всички. Така, като примерно печете, има един стак и тя дослага на всичко, като се пече. Тук са фермите ми. Чакай се да ви кажа третата къщичка. Това е на миньорска къщичка. Така изглежда отвътре. Това е честът на миньора. И така и другия чест на миньор. Тая е пода на миньора. Тук е мината му, която сигурно ще се направи така къщичка в Survival, ако влезна. Това са моите ферми. Първата е за моркови, за картофи. Втората е за жито. Не мога да правя автоматични. Това не го мога, да, защото ми е много трудно. Но ще се науча. Тук ми е за тиквите. За тези тиквите едните. И това е общо взето от всичко. От моята кандидатура. Просто не се сещам още какво. Ще да правя конюшня, но не ми се занимаваше вече, защото до 6 часа строя. Къщата я завърших вчера. Дори само къщичката, днеска довършвах всичко друго. Днеска съм направил абсолютно всичко. И дано ви хареса моята кандидатура. Аз бях Black Gaming BG и до скоро. Опа, извинявам се. Значи, забравих да си кажа годините, на 13 години съм. И искам да имам канал в YouTube. Така, да снимам. Искам да играм малко Survival. И общо взето всичко това от мен. Black Gaming BG и до скоро.